как изглежда графика на едно добре функциониращо семейство с повече от едно дете? Да, много е условно, защото зависи и двамата ли работят, само един ли работи, ходят ли на градина децата, на училище, така че е много трудно да се даде някакъв универсален отговор. Но това, което отново призоваваме, независимо какво семейство сте, трябва да се погрижите, да имате система, с която да стоите свързани. Да, ние като семейство много планираме. Планираме не само работните си дни, а именно какво ще се случи в след работния ден, как ще прекараме вечерта заедно. Планираме и как ще прекараме семейните си дни заедно. Това, че ги планираме, не означава, че винаги спазваме плана, винаги идват непредвидени обстоятелства, но ние все пак задаваме посоката на нашето семейство. Къде искаме да стигнем, какво искаме да направим. И това, което всъщност ние правим, защото нали, въпросът беше как изглежда графика, ами на първо място, ние се стремим всеки ден да отделяме време, и то качествено време един с друг. Не мислете, че отделяме часове. Дори понякога това са 20 минути, това са нашите 20 минути. Само той, само аз, с нашите мисли, с нашите чувства, през какво преминаваме, това си е нашето лично време. Също така прекарваме време с децата всеки ден. Имаме време, в което ние се молим за тях. Прекарваме време, примерно, може да е някаква игра, да се сборичка с Дани, много обичат да се боричкат и тримата, даже веднъж се чупи малко зъба. Много обичат тея забави децата. Нали, аз не се включвам в тях, не много, изобщо не се включвам. Дайте ми да чета, аз чета с тях примерно книжки или нещо друго. Правете нещо, това е нещо, което примерно в нашия случай работи. Но нещо, с което да се свържем с децата, се разбира се, четем Библията заедно и се молим заедно. Също така, както ви казах, ние вечеряме заедно. Значи, освен ако няма някаква извънредна ситуация, някой да не може да се прибере на време, ние задължително сядаме и вечеряме заедно. Това е време на много смях, понякога и плач, понякога се налага на мълчанка да играем, защото дори вече не може и яденето да се изеде, примерно един час на масата, то е твърде дълго понякога. Но това е време, в което ние се свързваме един с друг. Четвърти въпрос. Какво не пропускате да направите за децата си в ежедневието и има ли нещо, за което се чувствате недостатъчни като родители? Не пропускам да им казваме, че ги обичаме. Не пропускаме да ги гушкаме. Не пропускаме да се молим за тях. И не пропускаме да четем Библията. Да. И разбира се, че се чувстваме недостатъчни, защото винаги виждаш какво повече можеш да направиш. Но това е момента, в който човек трябва да си даде сметка, че не може да бъде всичко перфектно. Разбира се, това не е оправдание да не бъдеш отговорен родител. И в същото време, когато човек направи грешка, да даде пример на децата си, как търси извинение и как истински се покаява. Не да кажеш, какво толкова? Айде стига, добре, айде извинявай. Не, това не е извинение, това не е покаяние. А да покажеш наистина съжаление за това, което си направил, да проявиш състрадание към нараняването, което си предизвикал в сърцето на своето дете. И личният пример е най-силната проповед, която може да изпроповядва живота на детето си.